Давай. Давай. Оф. Да играй си, играй. Играеш, не съм те снимал, бъди, играй, ади. Бъди. Играеш. Ате. Ади. Ади, играй. Запрла патака, затрла катака. Yamanın cirkasına, yamanın cirkasına, yamanın cirkasına, zırt, zırtla kız, düvasten sakal, düvasten sakal. Çaklat, of, Я си малко си покажи. Допита. Ачо, изкара малко пишката изкара малко. Изкара да събличи пишката, тъс пишка да яде, Аннето да яде тъс пишката, интернета да яде, Аннето. Анне, си бъде играй с моето момче. Ана, мен няма да прегърни ти. Що? Як чек си с моят... Ади. Брат, ти сега да А. забравяй.